уважаеми зрители! Продължаваме нашия сутрешен блок. При мен на гости е председателят на Младежкото обединение на БСП във Видин, господин Димитър Велков. Добро утро! Добро утро! Тази година, на 27 януари, ни предстои първият референдум в демократичната история на България. Кажете ни, защо трябва да участваме в него и какво е неговото значение за обществото като цяло? Първо ще ви кажа защо е изключително важно да има АЕЦ Белене. И оттам нататък зрителите сами ще направят сметката, защо е от изключителна важност също така да се участва в този референдум. Първо, старите ТЕЦ-ове ще бъдат затворени, по-голямата част от тях, 2017 година. Ресурсът им вече приближава своя край, експлоатационен. Те са работили от над 50 години, повечето по-големите, които произвеждат ток в момента. Това ще се случи 2021-2022 година някъде. И затова ние трябва да сме подготвени, като подкрепим АЕЦ Белене. Другия аргумент, който е изключително важен, е, че АЕЦ Козлодуй затваря врати 2021 година. И след това България остава без никаква енергийна алтернатива. Остават да работят само изключително скъпите американски, произвеждащите изключително скъпа електроенергия американски въглищни централи, именно в басейна Марица, които ще купуват въглеродни емисии, за да продължават да работят. Ще останат и така, може би по-скъпи от тях вятърни и слънчеви централи, и като резултат България ще може да закупува електроенергия от съседни държави, като Турция и Румъния, които явно имат доста голяма изгода от развитие на този енергиен отрасъл. Ето, чуваме всички в момента, че изграждат атомни централи. И Румъния, и Турция. България също така ще загуби от вложените до сега над 3 милиарда лева. Това означава, че всички ние до тук, заедно с децата ни, с бабите ни, с дедите ни, сме вложили сума от около 500 лева от джобовете си. И поне още толкова, може би, ще трябва да се заплати като компенсация на руската страна. Да отбележим и ползата, която ще има от един АЕЦ, като финансова полза. Около 200 милиарда ще бъде абсолютната печалба за целият период, през който ще функционира АЕЦ Белене. Той не е никак малък, това са 60 години. В най-лошия случай вложеното за тази централа ще бъде, така да се каже, възстановено за 15 години. Това е при най-лошия сценарий. След това 45 години тази централа ще трупа само печалби. Да не говорим за ползата от тази централа, за региона Белене, за хилядите работни места, които ще се разкрият, за свързаните структури и така нататък. Другата много важна предпоставка за да има Белене, за да подкрепите референдума, по европейските стандарти атомната енергетика е призната за местен източник на енергия. Заедно с използването на националните ресурси от въглища, това ще намали вноса на енергийни ресурси. Ефтината енергия от Белене ще позволи задържането на крайните цени на ток. В смисъл, няма да има такова поскъпване. Да припомням, че тази година беше най-голямото поскъпване на тока от, може би, от 20 години сам с 13%. Това за в бъдеще ще бъде избегнато с подсигуряването на такава атомна електроцентрала. И не на последно място споменаваме, че атомната енергетика няма вредни емисии. Това е най-екологично чистата енергия. Определено, що нашите съседки искат да произвеждат ток, защо и ние да не го правим? Това е един много добър въпрос. Явно имаме други причини. Много се говори, че
младите хора на днешно време са политични, че не участват в политическите, изборните практики. Да. Какво е вашето мнение? Защо на този референдум младото поколение трябва да участва активно, трябва да изрази своята гражданска позиция? Да, сега ще ви отговоря на този въпрос. Значи, участието в политиката на пръв поглед изглежда ненужно. В това ги убеждават и младите. Но когато се сблъскаш с младежката безработица, особено в нашия край, социалните проблеми на младите семейства, с проблемите на малкия бизнес, оцеляването под натиска на монополите и най-вече банките, виждаш, че трябва промяна. Тя става освен с възмущение, с участие и активност в политиката. Когато искаш достъпно образование, социална политика за младите семейства, жилищна политика, стипендии за студенти и ученици, за високи постижения в областта на науката и образованието. Ето за това се струва да осъзнаеш, че от теб зависи и да участваш. Най-важното е способността да се подготвят нови кадри за управление и политическата дейност за местната власт, за националните институции. В БСП има ново поколение, ясно заявено политически, което навлиза постепенно на различни позиции. Левите идеи са идеите на младите в Европа и в света. Защо бедна България да е дясна? Имаше реална опасност от противопоставяне на поколението, но тя своевременно бе преодоляна. Не трябва да се забравя, че младите са носители на новото, радикалното и трябва да се търси обновление и приемственост. Тук трябва да се вметне, че референдума, който предстои, не е тренировка за изборите. Референдума не е партиен. Той има изключително значение за страната ни. Защото е първата форма на пряка демокрация, в която младите трябва да участват. Чрез подписката БСП даде възможност на много граждани, които не споделят нейните виждания, да дадат своето мнение по този важен за развитието на страната въпрос. Референдумът не е и не може да бъде партийна задача. То е възможно да се подкрепи развитието на модерна, високотехнологична България. Затова и младите трябва да участват. Те трябва да участват, за да се запази енергийното лидерство на България. Не само на българите, на Балканите, но и в Югоизточна Европа. Цял свят строи атомни централи, ние ги затваряме. Ето, даже и преди... е по-скъп тук. Точно така. Даже и в печално известната Япония, които взеха решение да не се развие повече атомната енергетика, преди 10 дни си промениха решението и взеха решение да продължат активно развитие на атомната енергетика. Това означава, че... Разбрах, че е по-изгодно за тях. Защото за тях е по-изгодно, ние къде се класираме. А може би моите хора нямат и стимул да участват в политиката. И сега се замислям, че чрез подписката, чрез референдума се иска тяхното мнение и по този начин те участват в политическия живот. Не е просто да отидат да гласуват за някоя партия. Показва се, че се интересуват от тяхното мнение реално, което е, не само за гласуване на избори. Така и това повече млади хора трябва да го разберат и да започнат активно да участват в политическия живот на страната, ако искаме да се случи нещо. В този въпрос известно е, че нашата област постигна най-много в подписката за референдума за АЕЦ Белене, близо около 20 000 подписа, ако не се лъжа. Управляващото мнозинство, но пък смени въпроса. И вие как смятате, това ще се отрази ли сега на активността и на резултат от този предстоящ референдум? Да. Арогантно и стряскащо е, че управляващите подмениха въпроса и волята на 770 000 българи в цяла България и на 20 000 в област Видин, които се подписаха под съвсем конкретен, ясен, конституционно съобразен въпрос. Появих се съмнение, че с подмяна на въпроса се цели да се провали референдума и той да бъде дискредитиран като начин за упражняване на граждански контрол над властта. Това в своему рода е кражба на власт. Кражба на власт от хората,
не от опозицията. Референдум ще има. След като ГЕРБ подмени въпроса, от тук нататък цялата отговорност за това как референдума ще протече, как е организиран, какви ще бъдат резултатите от него, носи ГЕРБ и те го знаят. Може би за това и вчера Борисов излезе с тезата 3 пъти не на референдума. Да, той заповяда на своите депутати. Да. 770 хиляди български граждани са подкрепили искането за референдум с конкретен въпрос, свързан с това дали се строи АЕЦ Белене. Тази инициатива беше смачкана от подписите на 76 народни представители, които стартираха друга процедура. В резултат на което всъщност се стигна и до тази подмяна на въпроса. С това действие ГЕРБ показват, че се страхуват от българските граждани. И справо. Аз смятам, че с тези си действия ще накарат много недоволни граждани да гласуват с анти-ГЕРБ вод. Ще гласуват за по-добро бъдеще. Бъдеще без лъжи. Въпреки нарочното насрочване на този референдум в края на януари, което е явно неудобство, зимата тогава е най-люта, дето се казва, аз смятам, че ще има много висока активност и даже така, оптимист съм. Мисля, че ще имаме по-голяма активност и от времето, когато събирахме подписите за АЕЦ Белене. Така че имам положителна нагласа спрямо това нещо. И аз съм сигурна в това. Да. Ами, добре, много ви благодаря за този разговор. Аз ви благодаря. Надявам се след референдума, вече след обявения резултат, да ми бъдете на гости отново. Да. Надявам се, че сме били полезни на зрителите с днешния ни разговор.